Пет дни до парламентарния вод у нас. Очертава ли се ясен победител според данните от последното национално проучване? Отговорът след малко в късните новини на BTV. Аз съм Мария Ванкова, започваме с водещото днес. Нова вълна от бомбени заплахи в училища у нас. МВР с водеща версия откъде идват те. Водещата теория общо взето е, че става въпрос за хибридни атаки, свързани с Русия по някакъв начин. Поредни акции на МВР срещу търговията с вота. Има ли задържани? Сериозни щети заради силния вятър в редица градове на страната. Нови протести и сблъсъци във Франция заради пенсионната реформа. И днес десетки учебни заведения в различни градове бяха затворени заради предупреждения за взривни устройства. Водещата версия на МВР е хибридни атаки, свързани с Русия. Вместо с ученици, 22-ро училище в София, осъмна с полиция. По телефона анонимен мъжки глас предупреждава за бомба. Оглеждат класните стаи, гледат под бюрата, сервизните помещения. По-добре е да бъде запечатано училището за 24 часа, въпреки че съм абсолютно убедена, че няма бомба. Точно в 9 сутринта, както и вчера, училищата във Варна получиха абсолютно същия по съдържание мейл. Евакуирани бяха учениците и в две гимназии в Бургас. Нашата класна дойде в стаята и ни помоли по най-бързия начин да излезем, като внимаваме и да не се блъскаме по коридорите. В Сливен беше обявен неучебен ден. Отвратителна проява на практика е кражба на време за образование на децата и стресиране на всички родители. Във всички училища в София има самоделни взривни устройства. Заплаха получиха и в Университета за национално и световно стопанство. Стана навалица в един момент около изхода. Сформирахме и кризисен щаб, който да реши как да действаме по-нататък. МВР реагира много бързо и университетът ще бъде затворен от 3 до 8 часа. Директорите на учебните заведения работят с помощта на МВР, заяви образователният министър. Посъветвам директорите да се консултират с съответните експерти по сигурност, за да може на място да се преценява конкретната ситуация и да се вземе адекватното управленско решение. Предположенията за произхода на заплахите са най-различни, коментира вътрешният министър. Водещата версия е, че става въпрос за хибридни атаки, свързани по някакъв начин с Русия. Такива съобщения има в много европейски страни. Източниците на атака са едни и същи, подходите са едни и същи. Сигнализирали сме за това партньорските служби в САЩ и Великобритания, където се установява да са регистрирани имейл адреси или да се ползват телефони, от които идват тези заплахи. Имаме насоки за евентуално лице съпричастно за тези имейли, което е извън територията на страната, но в подробности няма да влеза. От МВР са категорични, че до тук заплахите не са реални, а целят привличане на вниманието. Именно в училищата ще се проведат изборите за Народно събрание в неделя. Какви мерки могат да се вземат при евентуална извънредна ситуация, разказва Десислава Ризова. Над 90% от секциите в София са разположени в училищни сгради. Затова районните комисии гледат много сериозно и с тревога към бомбените заплахи, ако ги има в изборния ден. Със сигурност има риск, тъй като до сега на секционните избирателни комисии се обяснява действията при възникване на пожар. Със сигурност при заплаха от бомба те би трябвало да са почти същите. В смисъл ще трябва да се уведоми веднага на единият телефон номер 112 и те трябва да бъдат евакуирани и да напуснат изборните помещения. Не е ясно и какво ще се прави с урната с бюлетините, за да няма манипулации. Изнася се навън или се заключва вътре в изборното помещение. Поне при възникване на пожар всичко става в изборното помещение и се евакуират само лицата, които са в него. Предполагам, че е възможно поне да се заключат изборните помещения, тъй като повечето имат ключове. Вътрешният министър обясни, че изборният процес ще се прекъсва само ако има реална опасност, каквато до момента не е констатирана.
нито в София, нито в страната. Какво обаче да правят комисиите? Естествено ще сигнализират на полицията, оттам нататък ние ще направим преценка доколко тази заплаха е реална. И след като обсъдим това с случая секционната избирателна комисия, ще се прецени дали има основание да се прекъсне избора. Но пак ви казвам, това е много малко вероятно да се случи. За сега Централната избирателна комисия не е коментирала темата. За BTV новините, Десислава Ризова. Без ясен победител на изборите към момента. Това е изводът на социолозите от MarketLinks след най-новото им национално проучване. То е финансирано и реализирано съвместно от BTV и агенцията. Проведено е сред 1014 лица над 18 години в страната в периода 21-27 март по методите на пряко лично интервю и онлайн анкета. Данните показват резултат от 23,7% от гласуващите за коалицията Продължаваме промяната Демократична България. ГЕРБ СДС са втори с резултат от 22,3% от гласуващите. В синьо виждате и резултатите на база всички запитани. ДПС събира 13,6% сред гласуващите. Възраждане 11,4%. БСП се очертава да бъде пета на вота и последната партия, която прескача бариерата за влизане в Народното събрание с 7,3% сред гласуващите. Коалиция Левицата е с подкрепата на 3,2%, Има такъв народ с 2,3%, Български възход с 2,1%. Голям е процентът и на хората в допитването, които не са решили за кого да гласуват. Каква избирателна активност се очаква да има на вота тази неделя и кои са лидерите с най-голямо доверие, очаквайте цялото изследване утре в тази сутрин по BTV. И както повелява законът, да повторим, представихме ви национално проучване, финансирано и реализирано съвместно от BTV MarketLinks. Проведено е сред 1014 лица над 18 години в страната в периода 21-27 март по методите на пряко лично интервю и онлайн анкета. 5 дни преди изборите продължават специализираните полицейски операции в различни градове на страната и днес се стигна до арести. Пловдивския квартал Столипиново. Рано тази сутрин униформени претърсиха няколко адреса. На два от тях откриха списъци с имена. Стигна се до арести. Съседите на задържаните обаче бяха категорични. Арестуваните не са търгували с гласове. Най-хубавия човек. Тук. На всеки помага. На всеки дават пари да иде. Познаваш ли човека, който са влезли? Познава, той мога, който ти е. Не е верно това. С какво се занимава? Той работи на комунални услуги, работи. Той че не е такъв. Подобен списък полицаите откриха и в търговски обект в град Септември. Според собственичката на магазина, това са имена на клиенти, пазарували на вересия. А полицейската операция днес обхвана и София. Едни от обектите, които бяха проверени днес тук в квартала Факултета, са тези, които виждате зад мен. Става дума за магазин за алкохол и цигари и обект за бързо хранене. Нарушения не бяха констатирани, а що се отнася до търговията с вод от СДВР уточниха. До този момент конкретни сигнали за столичния квартал Факултета няма. Имаме данни за лица, които в миналото са осъществявали такава дейност, работи се превентивно с тях. Всичките казват, че е незаконно, нали, продаването и купуването на гласове. Само търсят продавачи. А купувачите ги няма. Къде са купувачите? На жълтите павета. Акции тъкат на територията на цялата страна. Постоянно се образуват нови производства, постоянно се намират списъци. Очаквайте следващите дни лавинообразно нарастване на производствата, на задържаните и на списъците и на всичко останало, което в тази връзка се установява. Стотици хора, адреси и автомобили бяха проверени в Стара Загора. Там се стигна до арести, съставяне на актове и връчване на фишове за констатирани нарушения. Ураганният вятър със скорост над 100 км в час изправи на крака аварийни екипи в цялата страна. Най-много сигнали за щети са подадени в София, Пловдив и Хасково. Падащ клон рани 64-годишен мъж в Пловдив. Той е с счупен крак и травма на главата и ще бъде опериран, уточни за BTV директорът на спешна помощ. Сигналите в Пловдив са над 100. Сред тях случаят с изолация на жилищен блок, която падна върху детска площадка. Няма дюбели, изолацията не е монтирана, спазвайки технологията за това нещо. Само е залепена, дюбели има по ъгълчето, няколко дюбела.
общо 44 са смачканите автомобили от паднали дървета. Собствениците на 5 от тях твърдят, че едно от дърветата е било потенциално опасно и са уведомили общината за това. Общината и кмета много добре знае за дървото. В течение на годините най-много 2 клона да са отрязани и до там. Има виновни, на лице са, не са си свършили работата. Друга кола се размина на косъм с летящ покрив на околовръстното край Пловдив. В Белозем ураганът отнесе 10-тонен метален покрив на завод. В Хасково вятърът изкърти ламарини и събори дървета. Един билборд се пречупи, а дежурните екипи през целия ден реагираха на сигнали за паднали клони. В столицата сигналите от днешния ден са главно за паднали дървета. Дългоочаквания сайт по идея на служебното правителство, чрез който можем да сравняваме цените на основните хранителни продукти, заработи. Доколко обаче е полезен за потребителите, Леда Цветкова с детайлите по тази тема. Ангелина все още не е отваряла новия сайт за сравнение на цените. Съмнява се обаче, че видяното ще й послужи за ориентир или ще откаже да купува. Не би ме ориентирала. В крайна сметка всички градове са различни. Стандарта в София един в страната е съвсем различен. Как ще ме ориентира? Скептични за това колко е полезна информацията в сайта са и потребителските организации. Нас потребителите не ни вълнува толкова какви са трендовете или да кажем някакви средни цени. Честно казано, аз ако живея в София, слабо ме интересува каква е цената в Добрич. Идеята някои от големите вериги да нанасят най-ниските си цени на определени стоки в сайта крие и някои рискове, допълват още. Ако една верига продава, да кажем, 20 марки сирене, тя винаги може да изнамери една нискокачествена марка, която да е с, да кажем, много високо съдържание на вода, за да може да има една цена, която да е фрапиращо ниска и по този начин да привлича посетители в магазина. Но това от своя страна ще стимулира ниското качество за този специфичен продукт. От Държавната комисия по стокови борси и тържища обяснява, че средните стойности на цените са полезни за потребителя, а идеята на платформата е да покаже дали в кривата от цената на едро и на дребно има отклонение. Тоест да знае къде има ли несвойствени маржове, има ли разстояние между кривите. Ако видите разлика между цената на едро и на дребно и видите, че в единия сектор процес се развива плавно, а в другия стремглаво, най-малко трябва да се зададете въпроси защо се случва. Според икономисти, сайтът не би повлиял за свалянето на цените надолу. Това, което правителството според мен трябваше да направи служебното, е да изработи едно изследване върху тези намаления на ДДС, които видяхме в последните 2 години. Това ще е много по-полезно, отколкото да правим сайт с така не особено ясна методология. Правителството увери, че поне 5 вериги са изразили желание да се включат в платформата. Кога обаче ще се случи, все още не е ясно. За BTV новините, Леда Цветкова. По-високи заплати за работещите в центровете за спешна помощ у нас и подобряване на условията на труд. Това са част от исканията, обявени на протест, организиран от синдикат Защита. Протестиращите блокираха за кратко булеварда пред Министерството на здравеопазването. След обед проведоха и протестно автошествие с искане за актуализиране на заплатите на шофьорите на линейки спрямо инфлацията, осигуряване на работно облекло и увеличаване на ваучерите за храна. Заплатите са дигнати на всички. От лекар до санитар, абсолютно на всички са дигнати. Те май смятнаха, че шофьорите са втора ръка, някаква вътре дружинка, която трябва да обслужва интересите на някой си. Основната заплата трябва да отиде минимум към 1400, а тя в момента е по-ниска. Трета категория. Сравняват ни с сметачите там на улицата. Аз съм вече 27 години. 2 лева ми е купона, кога съм постъпил. 2 лева ми е сега. Цените са 20 пъти на нагоре. От Министерството на здравеопазването отговориха, че до края на миналата година за служителите на спешната помощ са предоставени допълнителни възнаграждения. За шофьор те са в размер на 150 лева. И още министър Асен Меджидиев е поел ангажимент при обсъждането и приемането на закона за държавния бюджет за тази година да бъдат търсени възможности за увеличаване на размера на разходите и за работно облекло на екипите.
От света нови сблъсъци в редица градове на Франция заради пенсионната реформа. Полицията използва сълзотворен газ и арестува близо 30 души в Париж. Обявена е нова дата за стачка – 6 април. Още от Десислава Минчева. Мирно протестиращите все още вярват в победата на синдикатите. Ясно е, че има огромен гняв в обществото. Хората са съгласни, че не трябва да се приема тази реформа. По-възрастните подкрепят движението. Познавам хора под 60 години с физически проблеми. Оплакват се от болки във врата, в гърба, в раменете. Не си представят, че могат да работят до 64 години. Диалог с управляващите обаче все още не се очертава. Президентът на републиката го каза. Готов е да приеме представители на синдикатите, но след като Конституционният съвет се произнесе, легитимен ли е нашия закон? Конституционният съвет може да се произнесе и след седмици, а напрежението до тогава да стане взривоопасно. Протестиращите обаче намаляват. А според наблюдатели има две причини за това. Първо, радикалните елементи, заради които в протестите до сега вече има десетки ранени. И второ, един стачник във Франция губи на ден около 60 евро от възнаграждението си. Съединените щати не виждат признаци, че Русия е близо до използването на тактически ядрени оръжия, съобщи Белия дом. В същото време Беларус обяви, че ще приеме руско тактическо ядрено оръжие на своя територия, а Украина получи първите си западни танкове. Украинският министър на отбраната потвърди със снимка доставката на първите британски танкове Challenger и германски Leopard 2, както и на американски бронирани машини Cougar и Страйкър и германски Мардер. Страните не уточняват къде и кога точно е предадено оръжието. В същото време Русия тества свръхзвукови противокорабни ракети «Москит» в Японско море. Според Министерството на отбраната в Москва, две ракети са поразили цел на разстояние от около 100 км. На финала ще ви покажем най-голямата плаваща библиотека в света – Логос Хоп, която радва читателите в Ирак. В момента тя е хвърлила котва в пристанището Басра. Корабът с дължина 132 метра е собственост на германска благотворителна организация. Плаващата библиотека е била закотвена в повече от 100 пристанища по целия свят. На борда има над 5000 книги. Библиотеката се обслужва от повече от 350 доброволци от над 60 различни националности. Така се разделяме. Спокойна нощ!